като гледаме пълна лудница в момента. Нека първо влезем да минем през охраните и тези щитни. Конор Макгрегор! Йосиф Панов! Суфацът София, България! Здравейте, любители на бойните спортове, вие сте с Бойна спорт. Аз съм Еделин и не сме се виждали може би една половин година. Направих една голяма пауза. Просто не ми идваха тогава нови идеи и ми трябваше малко почивка. Дали канала се завръща, ще видим само по един начин. Защото днес правя точно този клип, защото днес има MaxFight 56. И то не е обикновен MaxFight 56, има специален гост за този MaxFight, но за него ще се споделя малко по-късно. Също така ще се бият двама интересни боксери, които повечето българи, които се интересуват от професионален бокс, не само, ще се запознат. Това е Борис Велев Рой, който е в Co-Main Event-а. И Main Event-а е Йосиф Панов. Той ще се бие за универсалната полусилна категория на UBO, ако не се лъжа. Ще ми извините, ако бъркам. Техните претенденти не съм запознат с тях, да ви кажа честно. Също Йосиф ще се бие французин, който е шампион на няколко титли във Франция, ако не се лъжа. Така че видях някои негови срещи, трудно да кажа класен боксер, но пък на едно добро ниво, както и нашия боец. За Борис Велев, вече неговия противник си няма и на представа. Кой е? Мисля, че MaxFight бяха пуснали няколко негови клипа и от тези клипове, които видях, въобще не бях впечатлен, въпреки че имал 13 матча, 12 победи с нокаут, за мен са абсурдни, но все пак това ще го видим и ще подкрепим Рой, разбира се. Както и Йосиф, преди това има 6 матча, които не съм запознат чак толкова с момчетата там, но ще ги снимам и тях. Тази кого става въпрос всъщност като специален гост е Конор Макгрегор, затова се дигна и толкова много шум. Покрай този MaxFight вече Конор с нощи при Ленкасна в България. Само трябва да обележим едно нещо, че той няма да се бие. Не знам защо толкова хора в медиите и навсякъде се гръмно, че той ще се бие. Не, няма да се бие. MaxFight едва ли имат толкова много финансови средства, за да платят на Конор. Но пък ще направя едно шоу, затова съм 100% сигурен, ще направя едно шоу. Без да ви губя повече време, ще се видим направо в следващия кадър. Ето вече сме се запътили натам. Това е Румен от Excel Fitness and Lifestyle, нали тъй те беше? Да. Точно, да не объркам. Най-добрият канал за фитнес в България. Да, вече съм тръгнал натам, както виждате, и надявам се чувам по-добре, защото използвам микрофон. Като гледаме пълна лудница в момента, ама е час пик абсолютно нормално, ще видим там как е положението. Може би следващия кадър ще бъде отвътре. Има абсолютно навсякъде серги, ето такива, където предлагат вода за хапване, някакви знамена. Очевидно всички знаят за евента. Да, нека първо влезем да минем през охраните и тези щитни и ще снимам вътре. Сега доколко се чува, още не е започнала главната карта. Не знам, някои бяха аматьори момчета, други вече бяха професионалисти, обаче доста обещаващо започнаха, особено Muay Thai мачовете. Ще видим сега главната карта като започне и ще снимам оттам. За мен е чест и удоволствие да поканя на ринга нашия специален гост. Едно от най-популярните имена в спорта и безспорен боец. Винаги провокативният Конор Макгрегор! Макгрегор!
from Sofia, Bulgaria. We are honored here to be here before you with proper number 12 Irish whiskey and to be showcased the Sofia, Bulgaria talent. And let's go. A good night of fights, and I'm honored to be here. Let's go. Viva Sofia, Bulgaria, and viva proper 12 Irish whiskey. Комедията се изправи срещу мен, младецки герой Левски, твоя беше супермен. Имам някакъв брез, защото имам чубански ген. Само когато умра, ще се броя за победа. Герой на работа. Посрещаме на ринга Борислав Велев Рой! Дами и господа, посрещаме на ринга Йосиф Пандов! На 114 Йосиф Панов. Айде! Съдия номер 2 117 на 114 Йосиф Панов. Евента свърши. Гледахме да се измъкнем малко по-рано, защото ще стане лудница след това. Но, може би сега съм под емоция. Евента много ме хареса. Макс Файт не се бяха постарали. Сега чувам от насам натам, докато излизаме от някакви хора, че очаквали повече неща от Конър, което аз не съм очаквал. Излезе на сцената за няколко минути, не е за което. Обаче той беше специален гост, именно да стои да гледа шоуто. Обаче някои хора са имали друго предвид явно. Както и да е, битките бяха на ниво, повечето. Мейн евента беше уникален. Наистина Йосиф Панов си взе титулата. След 12 рунда бой. Много ми хареса. Утре, защото в момента е много късно, в момента е 12 и нещо. Утре ще седна и ще поговоря малко повече. Снимал съм от всеки един матч, по-малко. Ще разкажа за най-важните, тези, които ми направиха впечатление на мене. Така че, лека вечер до утре. Така, ето ни вече на следващия ден. С малко опрясна глава и мисли. Мога да кажа абсолютно всичко. Според мен поне как мина.
цялостна оценка бих му дал от 10, може би 7, 7,5. Имаше доста впечатляващи битки, имаше не толкова впечатляващи. Сега ще поговорим за тези, които са ми направили впечатление, защото ако трябва да мина през всички и по Thunder картата, битките, които бяха, мисля, че им беше първи професионален матч, поне на повечето, и бяха много по-атрактивни някои. Особено Muay Thai матчовете, както споменах вчера, и за вас преди няколко секунди всъщност. Нека минем направо. В кикбокса обаче имаше Комицки срещу Амаритей, мисля, че така се казва момчето, съжалявам, ако не произнасям правилно, както и следващите чужденци по-нататък от клипа. Там среща беше в К1, ако не се лъжа, точно там нашия загуби в първия рунд с нокаут. Беше атрактивно, беше впечатляващо, лошо е, че Българина загуби. Не беше особено приятно, но пък имаше уважение между двамата бойци след битката, което беше наистина за поздравления. Другото, което ми направи впечатление, всъщност, което исках да го кажа още в началото, просто изключих, е, че публиката на българските бойни събития ми направи впечатление, че е доста по-зряла вече. Имаше 3-4 души, които крещяха из цялата публика, само 3-4, които крещяха просто би го е, смъжи го е и така нататък, псувни, които трябва да ги цензурирам тук, иначе YouTube няма да го хареса. Из цяло публиката беше много културна и всъщност чувах адекватни съвети от ляво и от дясно, което ми направи много, много добро впечатление. И може би наистина вече напредваме в сферата на бойните изкуства, което е страхотно. Шамасаниян е наш кадър. Има много голям шанс да е следващата ни надежда в бокса. Каква е една от най-впечатляващите срещи? И то не защото беше се случи нещо уникално, всъщност нямаше нокаут. Но пък там Шамасаниян беше по-низкият боксер с по-малкия рич, докато Шираев, или както там се нарича, украинеца беше много по-висок, също беше техничен, въпреки че когато се появиш, въобще не изглеждаше на боксил, обаче беше техничен, имаше много по-голям рич и там беше стратегическа игра. Чамасаня се опитваше да му влезе с по-късен рич, докато Шираев се опитваше колкото се може повече да държи разстоянието и да печели точки. По този начин, когато го контрира или просто го напада с ляв прав. Там се случи много интересно. Чамасаниян спечели по точки, което е страхотно за нас. Обаче аз бях малко на кантар. Много, битката беше много на кантар. Сега докато говоря, предполагам, ще виждате кадри от матча, които съм снимал. Много браво, много съм доволен от Чамасаниян. Даже защо пък не да направим подкаст с него, да се свържа, ако сте съгласни. Кажете долу. Или който и да е от тази карта, или въобще който и да е боец, кажете с кого искате, да видите подкаст. Една много интересна битка. Лачев срещу Костенук, нещо такова беше, румънец. Ако не се лъжа по народност, Лачев е нашето момче. Играха ММА и до 77 кг, където Лачев направи суплес много красив, перфектен даже. Срещу противника си перфектен суплес, не знам дали съм го снимал, ако не прочените някакви кадри. Оттам тръгна всичко лошо. Да, беше много атрактивен суплеса, обаче Лачев падна и този мисля, че с технически нокаут. Няма се представа дали много се измори чрез този суплес, какво стана, беше просто излишен. Защото противника му след този суплес му нямаше абсолютно нищо. Имаше някакъв момент, където може да му вземе гърба, да го прекрачи и не разбирам, той просто стоя. Не можах да разбера каква е причината, просто стоя. Беше му взел гърба и не се катериш нагоре, нищо, просто стоеше така. Много странно беше. И румънеца като видя, че може да се възползва от това, обърна мача в негова полза, точно пред Конор Макгрегор. Отиди в неговия ъгъл, пред неговите очи и победи. След това видяха някакъв кадър, където Конор обясняваше на Лачев, че беше безмислен този суплес. И аз съм напълно съгласен с него, но пък евала на Лачев, наистина постара се. Има какво още да гради. Абсолютно всеки има какво още да гради, но съм все пак с много доволен, много доволен. Имам интересен коментар срещу Велев и Мендоза. Не бяха на едно ниво въобще. Да, разбирам, че Борислав и неговите менеджери са търсили боец много време и много хора са му отказвали. Обаче Мендоза, не знам дали го споменах по-рано, ако не съм, сега ще го кажа. Гледах клипове на Мендоза, още преди мача кошмарно зле и си казах: нашия боец не е на това слабо ниво, ще го смажа още първи рунд, обаче не разбирам защо трябва да се прави боксов мач между толкова слаб противник и толкова силен. Но
Познах първи рунд, нокаут, Велер Гусмас, просто го унищожи. Това беше прекалено очевидно. Не знам, защото трябва да се случват такива мачове, когато бойците не са равни. Но Велев е чудесен боксер, наистина чудесен боксер и според мен трябва да се изправя срещу хора на неговия ранг или по-високи, защото той има много хляб в това момче. Мисля, че ще представи достойно България в чужбина. Нека минем към мейн ивента, Йосип Панов срещу Месут. Това се казва мач. Това беше мача на мачовите за вечерта. Наистина беше мейн ивента, 12 рунда бокс. 12 рунда бокс. Нито един, но мисля, че нямаше нокдаун. Сега ще ти кажа защо си мисля, че нямаше. Йосип Панов спечели титулата на UBO за полусредна категория. Там бях толкова на щек, 12 рунда, аз не спрях да крещя и да гледам, беше наистина уникален матч. Йосип Панов е наистина много голяма надежда за България и вече я слави. Нека споделя малко за този матч. Месут беше много добре подготвен. Даже имаше моменти, където наближаваше 8, 9, 10 рунд, 4, 5 си спомням, че Месут ги взе. Имаше няколко пъти, където Месут прави удар след гонга и просто усмихваше след това. Публиката беше много ядосна заради това нещо. Панов пък имаше няколко много, много добри момента, където пласираше страшни удари и се речеше, че Месут поема много тежко тези удари и почва да бяга или защото Месут беше по-високия боец с много дългия рич на ръцете. И се опитваше колко се може по-избяга. Интересното, което в стратегията на Йосиф беше много интересно, защото прави тежки удари, опонента му е разклатен, обаче не напада. Стои. Явно така му била стратегията, а не го съдя, защото се изнача. Аз лично бих продължил атаката, обаче и го разбирам до някъде, защото не иска да рискува. Наистина това е много висок залог. Беше много висок залог, особено той се бие в България пред 10 000 души в българска публика. Да, освен тези мръсни удари на Месут, точно за тези тежки удари, които казах, че Панов направи на Месут, имаше 2 или 3, които два от тях Месут и си изпусна гумата нарочно от устата и съдията даде тайм-аут за няколко секунди, 5-6 секунди, които 5-6 секунди може да се струват малко, но всички знаем, когато те ударят с яко в главата, 5-6 секунди могат да спасят много, да си помислиш каква е стратегията или да чуеш какво ти казва треньора и да се спасиш. Именно Месут си изигра много добре карате тук. Мръсно, но много добре си изигра. За мен Панов или беше дроу, където няма да го кажат в България, че е равен, особено за титула. Или Панов победи с много малко, познах. И интересното беше, че беше с единодушно решение от съдиите. За мен беше 2-1 за Панов, но както и да е, Панов се победи. Наистина много красив мач. Наистина красив, професионален боксов мач, видяхме много. Наистина на много високо ниво. Където казах, че двамата са на добро ниво, но не са професионалисти високи или нещо такова спомена, което ще видите в началото на клипа. Връщам си думите, много добро ниво. Разбира се, Панов сега 100% ще си види грешките, ще ги подоби и вече очакваме още по-стабилни мачове срещу много по-големи имена, срещу Йосип Панов. Така че стискаме палца за напред, титлата е наша, титлата е в България. Горди сме. За Конор мога да кажа, че когато тръгвахме от сам там, той Конър какво да направи. Конър не направи никакво шоу, това нова, ами той беше специален гост. Аз не знам какво очакват хората. Той е просто гост. Стои и гледа мачовете. Интересното, което беше, че всеки боец предполагам си има парична награда, ако победи или загуби. Конър каза, че за най-добър събмишън, за най-добър нокаут и за най-добър мач на вечерта дава на всеки боец по 12 000 лева, което му прави много допълнително, за да ги мотивира. И ги даде на Борислав Велев, на Йосиф Панов и на... Ще ми изложа на кой беше съдмишана, не мога да се сетя. Наистина много хубава карта, много съм доволен. Макс Файт, браво, поздравления, наистина много се постарахте. Другото, което имаше много шоу, освен на бойната гала вечер, имаше Стояна Кабагайди, където вече аз снимах, вие ще видите или вече сте видяли. Бяха артисти като Fire, където надъхваха публиката, имаше цирково изкуство, много красиво. Джаз музика, много ентертеймент, между другото, аз не очаквах, много ми хареса. Като цяло много добра гала вечер и ако продължава така, се надявам и да излязат от България, да отидат някакви други в чужбина да представят, защо не. Ето как, да, сравнявам ги сега с много големите гиганти, може би правя грешка, обаче One, Bellator и UFC, не знам ли да го споменавам, ето те пообикалят света. Защо не и Макс Файт да излезе от България един ден, това ще бъде страхотно. И така, надявам се този клип да ви е харесало, честно казано. Наистина много се надявам, защото не съм снимал, вие знаете, вече 7-8 месеца
И ми беше странно първоначално, като пусна камерата, вече честно казано свикнах. Кажете какво искате да гледате. Подкасти, документални филми за бойци, както е на Nate Diaz. Такива евенти, ако не сте гледали, имам клип, където съм в VIP-ложата на ADCC миналата година и успях да снимам от много близко. Евенти, подкасти, истории за бойци, може би да отново, защото имам клипове и как показвам техника в даден спорт. Или някой гост, професионалист да покаже техника в даден спорт. Кажете какво желаете, долу в коментарите, харесайте този клип, за да ни помогнете, абонирайте се. Така, благодаря ви и до следващия клип.